Ако партньорът ви е СМС, това може да породи някои въпроси. Често те са относно създаването на семейство. Може да ги обсъдите с вашия лекуващ лекар, за да сте наясно с заболяването и лечението. Помнете, хората с МС могат да имат семейство, така както и здравите хора. Шансът за унаследяване на МС е малък. Когато единият родител има МС, 98% от децата няма да развият заболяването. Когато и двамата родители имат МС, приблизително 65 до 80% от децата няма да развият заболяването. Ако обмислите осиновяване, диагнозата МС не ви пречи да го направите. Въпреки това, вашето здравословно състояние може да се вземе предвид. Няма доказателства, че МС влияе на плодовитостта при мъжете и жените. Ако не планирате семейство, използвайте контрацепция. Някои терапии за МС повлияват плодовитостта и бременността. Ако вие или вашият партньор имате проблеми с забременяването, обмислете следните варианти: инвитро или вътрематочно оплождане, донорство на яйцеклетки и семенна течност. МС може да повлияе сексуалната нагласа и отношение на вашия партньор. Това е нормално и има неща, които могат да помогнат. Може да откриете, че вашият партньор изпитва намалено или липса на сексуално желание, изтръпване и болка, намалена вагинална секреция или затруднена ерекция и еякулация. Вашият партньор може да усеща умора, мускулни спазми, загуба на контрол върху пикочния мехур и червата, както и затруднения при достигането на оргазъм. Има начини, с които може да си помогнете. Обсъждайте проблема заедно. Нека партньора ви знае, че може да разговаря с вас. Може да се наложи да промените ежедневието си съобразно вашия партньор. Бъдете грижовни един към друг. За жените е важно да поставят МС под контрол преди да забременеят. Добре е това да стане поне година предварително. Проучвания показват, че жени с овладяна преди раждането МС имат по-малка вероятност от пристъпи след раждането. Мъжете трябва да говорят с лекуващия лекар относно необходимата подготовка. Някои терапии може да навредят на плода, докато други са по-безопасни. Това важи както за мъжете, така и за жените. Някои медикаменти, приемани по време на бременността, могат да повлияят развитието на плода. Лекуващият лекар ще прецени рискът и ползата и ще ви даде съвет. МС не влияе директно на шансовете за забременяване, но някои от симптомите или лечението могат да окажат влияние. Говорете с партньора си и лекуващия му лекар как да увеличите шансовете за зачеване. Приблизително половината от бременностите са непланирани. Ако вие се окажете в такова положение, обсъдете го с партньора си. Съобщете бързо на лекуващия лекар, за да стигнете до най-доброто решение. Обикновено жените с МС не се нуждаят от специални грижи в сравнение с здравите жени. Както при всяка бременност, подкрепата от партньора е много важна. Бременността не ускорява прогресията на МС и дори може да има положителен ефект, като намали броя на пристъпите. Както при всяка бременност, жените с МС се изморяват по-често, изпитват проблеми с ходенето до тоалетна, с равновесието. Ако партньора ви изпитва умора от МС, симптомите може да бъдат по-изразени. Може да помогнете на партньора си с упражнения, които включват разтягане за равновесието и силата, или медитация, която ще помогне за неговото спокойствие. Помнете, МС не влияе върху шансовете на партньорката ви да износи плода нормално. Ако вие сте бременна, а партньорът ви има МС, дали ще ви помага зависи от неговото състояние. Подгответе се предварително за очакваните предизвикателства. Търсете помощ, за да не се преуморите. Обикновено МС не влияе върху раждането. Ако партньорката ви е бременна, тя може да има нужда от допълнителна помощ по време на раждането, като вариантите за раждане ще бъдат обсъдени с вашия лекар. В зависимост от МС може да се вземат болкоуспокояващи по време на раждането. При жени с МС епидуралната анестезия може да се използва по време на раждане. Ако вие раждате, а вашият партньор има МС, това не би трябвало да го спре да помага и участва в процеса. Може да направите заедно план за раждането и всичко важно около него. Да посещавате заедно училище за бременни. Партньора ви може да пререже пъпната връв. След като родят, някои жени с МС могат да изпитат зачестяване на пристъпите.
Опитът показва, че през първите 3 месеца след раждане честотата на пристъпите може да се увеличи до 2 пъти над нивото преди бременността. Но в рамките на 1 година пристъпите се връщат до изходните нива. Няма точен момент, в който партньорката ви трябва отново да започне лечение. Някои жени започват незабавно след раждането, други предпочитат това да стане след като приключат с кърменето. Обсъдете това с вашия лекуващ лекар. Ако вие раждате, но партньора ви има МС, може да се чувствате несигурна в очакваната подкрепа. Важно е вие и партньорът ви да се грижите добре за себе си. Партньорът ви може да помогне с определени задачи в зависимост от моментното му състояние. Помнете, независимо как прекарвате времето със семейството си, най-важното нещо е споделянето. Споделяйте и слушвайте партньора си, общувайте с близки и приятели. За добрата подготовка най-важното е ранното планиране за времето след раждането. Ако партньора ви изпитва умора, направете промени в дома си с цел по-добро придвижване. Хората, станали родители, често се чувстват потиснати или притеснени. Ако това продължи по-дълго, потърсете помощ при първа възможност. Ранните дни на семейния живот с новородено може да са трудни. Ето някои съвети. Фокусирайте се върху здравето си, отдайте се на създаването на силна връзка между вас и детето ви. Не се срамувайте да поискате помощ. Не се сравнявайте с останалите родители. Съобразете времето си с вашите симптоми. Ако вече имате деца, помогнете на партньора си да поговори с тях за своята МС. Вашият партньор, семейството и приятелите могат да ви помогнат и подкрепят, когато имате нужда. Но помощ може да получите и от общо практикуващите лекари, акушерка, гинеколог, уролог или сексолог.